И здравейте хора, ето част 2, както може да видите, ето го Галинчо, ето е досадната ми сестра София и хайдете да обиколим да видите цялата ключарница. Това е част втора, да, която по принцип не се бой бе, София. Спокойно. Ето вижте ключарницата. Вижте колко заплашително изглежда. Ето, те човек сигурно колко тъжен да изгледа. Хайде, елате. Елате. Ето ключар. Вижте. Буквално това е ключарницата. Изглежда толкова заплашително, че не можете и да си представите. А вижте, там има и оръжия. Погледнете. Виждате ли, ние тук намерихме едно изоставено вретено.